Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Продължаваме с следващата ни тема и гост. Изследователи от отдел растителна клетъчна биотехнология към Центъра по растителна системна биология и биотехнология съвместно с лаборатория по метаболомика при Българската академия на науките разработиха иновативен за България 3D модел на човешки епидермис с цел проучване в областта на медицината и фармацевтичната индустрия. Сега ще разберем повече от професор Милен Георгиев, ръководител на отдел растителна клетъчна биотехнология в центъра. Добро утро и благодаря, че сте с нас. Добро утро и благодаря за поканата. Какво е точно вашето откритие, професор Георгиев? Ами, вижте, това, което казахте сега, е част от една доста голяма тема, по която аз и моя колектив работим и се интересуваме. Тя е свързана с дълголетието и съответно с процесите на стареене. Сега много хора определят темата за удължаване на живота и за спиране на стареенето, забавяне на стареенето, защо не и обръщането му под някаква форма, като научна фантастика или някаква научна фикция. В нашата телевизия не е така. Отделяме много на тази тема, лонджевити и дълголетие, тъй като много милиарди, нали кажем и повече, стотици милиарди се наливат в щатите и другите развити държави за технологии в тази област. Това е абсолютно вярно. Така е. Европа, за съжаление, леко изостава в сравнение с САЩ и на някои от страните от Югоизточна Азия. Но това, което провокира нашия интерес е, че има исторически данни, че на Балканите преди само 100 години, малко повече от 100 години, е имало сравнително голям брой столетници. И това, което така беше от интерес за нас е, каква е причината за достигането на подобна възраст. Защото само преди 100 години средната продължителност на живота е била 50 години. Така че нашата хипотеза беше, че част от храната, начина на живот естествено, разбира се и гените, са отговорни за това. И кожата като най-големия орган в човешкото тяло естествено старее. Тя всъщност е подложена на едно хронично ежедневно въздействие от околната среда, като да речем ултравиолетовите лъчи, в резултат на което старее. Нашата хипотеза е, че ние можем с използването на природни вещества да забавим процесите на стареене в кожата, а евентуално и на ниво човешки организъм. Кои са тези природни вещества, които ще ви помогнат за това? Ами аз се опасявам, че не мога да споделя тях от гледна точка на патентните права, които те първа предстои да защитим. Това, както казах, е една работа, която ние наскоро обявихме, но тя продължава от около 3 години в моята лаборатория и това са едни хиляди часове работа на колектива, който имам удоволствие да ръководя. Но това, което мога да дам като насока е, че ние използваме традиционни храни от Балканите и традиционни лечебни растения за изследване на техния потенциал за забавяне на стареенето и за дълголетието. Сега, преди време, обявих така като предварителни данни, че един специфичен вид български мед удължава живота на моделния организъм с 30%. Това, което успяхме да постигнем междувременно, е да потвърдим тези данни. Имаме продукт на база на специфичен вид български мед, който удължава с над 30% живота на моделния организъм и нашата цел е да създадем продукт на тази основа. Какъв ще бъде този продукт? Това ще бъде продукт, който ще се третира кожата или това ще бъде хранителен продукт? Ами две са... Да, благодаря. Това са две са основните насоки по отношение на кожата. Част от веществата, които ние изследваме, имат така приложимост само под формата на кожно прилагане, от гледна точка на тяхната химична природа. А втората част, която е свързана с продукта на базата на специфичен вид български мед, тя е за орален прием.
специфичен вид български мед, но там сте напреднали, доколкото ви разбирам. Точно така. Доста повече. Точно така. На какъв етап е? Ами, миналата седмица излязоха резултатите от токсичността, която е изключително важна. Трябва да ви кажа, че има голям набор от природни вещества, които имат интересна, изключително интересна биологична активност. Накрая се оказва, че или в началото се оказва, че проявяват токсичност, което ги прави до известна степен неприложими. Миналата седмица излязоха резултатите нашите от токсичността, която не се наблюдава при прилаганите концентрации. И в момента имаме готовност да стартираме процедурата за защита на интелектуалните права, която така отнема известно време, но това е една задължителна част от процеса. От какво е този мед? Ами, опасявам се, че не мога да ви кажа. Още ли не може да мога... кажеш защо, нали? Предстои, предполагам, следващите така месеци до година би трябвало да сте готови вече, да имате готовност да... Разбира се, значи в момента, в който имаме така свободата от патентните юристи да обявим, с удоволствие ще дойде и ще ви разкажа. Един от най-специфичните видове български мед е кестеновия, доколкото знам. Ами, имате изглежда добри знания, но за съжаление аз няма да мога да ви кажа повече в тази посока. Добре. Сега, как точно държавата, общината и въобще Европейския съюз като цяло подпомогнаха развитието на тези ваши постижения и въобще като цяло на науката в България? Какво може да кажем за един от центровете за върхови постижения в България, в който вие на практика работите? Да, ами вижте, държавата беше един голям длъжник на науката и на хората, които се занимават професионално с наука за доста дълго време. Нещата обаче се промениха и то се промениха значително, така наречения. Имаше една оперативна програма, която беше отделена и беше наименувана наука образование за интелигентен растеж, която беше, как да кажа, game changer. Това беше момента, в който държавата припозна науката и научните изследвания като водещи за развитието на икономиката, на знанието, за запазване на изтичането на мозъци, ако щете, от страната, на което сме свидетели последните 30 години, и се инвестираха едни колосални средства. В нашия случай, за центъра, за който говорим, ние успяхме да се преборим първо на европейско ниво с колеги от цяла Европа. Получихме финансиране от Европейската комисия, което се изражаваше на малко повече от 15 милиона евро. След това държавата през спомената оперативна програма инвестира същата сума. И накрая, но не на последно място, община Пловдив ни дари един прекрасен терен, на който ние успяхме да построим комплекса на Центъра по растителна системна биология и биотехнология в Пловдив. Сега, отново да поговорим за темата за дълголетието. Въпреки всичките така усилия на учени от цял свят, да, основно Азия и Югоизточна Азия, въпреки десетките, стотиците милиарди, които се насочват в тази посока, тази седмица излезе един много интересен доклад, който коментирахме с колеги, че средната продължителност на живота в световен мащаб нараства с много-много бавен темп напоследък и дори се появиха заглавия в някои медии, достигнали средната продължителност на живота на човека своя пик. Това е точно в противовес с всичко това, което вие правите. Коментарът ви. Ами, ще ви кажа, моето мнение е, че не сме достигнали пик. Сега има една сентенция на Мечников, който между прочим е Нобелов лауреат за медицина и физиология. Сега е Нобеловата седмица, така да го споменем в скобите. Неговата сентенция, че човек е устроен да живее 150 години и всяка смърт преди е неестествена. Така че само преди 100 години, малко повече от 100 години, средната продължителност на живота е била 50 години. В момента е средно около 80, т.е. един кратък период от човешката еволюция и развитие не сме успели да постигнем повишение на продължителността на живота с 60%. Така че това, което следва през настоящия век, едни нови 60%, всеки може да сметне каква продължителност на живота би довело до това. В момента ние имаме доста повече знания и доста повече средства,
с които ние можем да разберем на какво се дължи да речем пристолетниците, на какво се дължи тяхната продължителност на живота, да речем на генно ниво, на епигенетично ниво. Защото така дълго време се смяташе, че гените са отговорни за развитието на определени заболявания и за това как ще протече нашия живот. Оказва се обаче, че да вземем примера с неоплазиите или по-популярно казано онкологичните заболявания или рак, както го наричаме, 5 до 10% от случаите са нашите гени са отговорни. Останалите 90-95% това е епигенетичното ниво. Това е начина на живот, храната, която приемаме, въздуха, който дишаме, лекарствата, вредните навици и така нататък. Сега, вие разработвате продукти, нали, които са насочени към кожата и тя да така позволи дълголетие на хората, да по-висока продължителност на живота, както храни, така и други по-специални продукти. Има обаче и нещо друго. В последната години, особено след пандемията от COVID, неравенствата в света като цяло се увеличиха. Много хора така доходите им не позволяват да си купят същите стоки, които си купуваха преди инфлацията. Знаете каква беше само до преди няколко седмици, да вече се поукроти. Но тези хора с ниски доходи, те ще си купуват изключително некачествена храна, вероятно. Няма да могат да си позволят скъпата биохрана, която виждаме по пазарите, че е все пак по-скъпа от нормалната. Това не е ли в противовес? Пък точно и няма ли да доведе точно до това да спре устрема на човечеството към дълголетие? Ами, вижте, това, което казвате е абсолютно вярно, но тук излизаме от полето до известна степен на науката и влизаме в полето на политиката. За политика, предполагам, няма да говорим или няма да ме питате, защото... Обществени процеси. Това е економика, разбира се. Това е, доходи, инфлация. Това е така и абсолютно вярно. Както казах, голяма част от продължителността на живота на всеки един от нас зависи от това с какво се храним. И естествено, ако храната не е от качеството, което би трябвало, тогава евентуално и продължителността и качеството на живота, това, което е една също голяма тема, защото това, което също е важно е да се... Големия стремеж на учените е да се удължи прозореца, през който качеството на живота е най-добро, т.е. липсата на хронични заболявания и употребата на медикаменти за третирането им. И на финала, преди малко споменахте, че сме в Нобеловата седмица, вече бяха връчени някои от Нобеловите награди. Насочвам ви към тази за медицина. Двама американски учени бяха удостоени тази година за откриването на фундаментален принцип, който определя как се регулира активността на гените. Това са Виктор Амброс и Гари Ровкун, които ще си поделят наградата от 11 милиона крони или малко над 1 милион и 100 хиляди долара. Те са изследвали един вид специфичен кръгъл червей с дължина 1 мм и така откриват микро-РНК, клас малки РНК молекули, които контролират активността на гените в различните видове клетки. Коментарът ви за това откритие и използвате ли и вие подобни видове червей във вашите изследвания? Да, това е абсолютно точно, което казахте. Ние работим с тези червей, се наричат C. elegans. Изключително интересна моделна система са от гледна точка на така, представата на хората за червеите, тези, които се използват за риболов, да речем, нематодите са с големината на човешка мигла, но пък имат едно високо генетично сходство с човека и ние вярваме, че това са една така много добра моделна система за изследване на дълголетието. И това конкретно, за което колегите бяха удостоени с Нобелова награда, са микро-РНК-те, които се оказва, че могат да имат регулаторни функции в организма, но това, което е интересно, е, че те могат да бъдат използвани като маркери и евентуално прогностични маркери за развитие на заболяване. Ние преди години на базата на споменатите червеи изследвахме една от микро-РНК-те, която беше спомената в съобщението на Нобеловия комитет, като маркер за затлъстяване. И представете си
И тук вече не говорим за някаква научна фантастика или футуризъм, а за нещо, което е близкото бъдеще, така наречената персонализирана медицина. Представете си, че като отидете на лекар, на базата, наред с всички други изследвания, просто бъдат определени част от тези РНК, микро-РНК, и вие получите една информация, че развивате диабет или затластяване в рамките на следващите 12 месеца, вие можете да промените значително начина на живот и по този начин да не развие съответния индивид заболяване. И тук говорим за социално значими заболявания, които влияят на обществото под всякаква форма. Значи това откритие на двамата американски учени би спомогнало развитието на персонализираната медицина, което всички определят като бъдещето на медицината. Да, аз вярвам, че това е една значителна стъпка в тази посока. И това, което всъщност е интересното, е, че трябва да си кажем, че в Нобеловите награди има и много политика, и то не под формата, която ние разбираме на Балканите, а под формата на това, че те насочват прожектора към съответна област, която води до съответни инвестиции и голямо развитие. А използването от вас на тези черви за определени изследвания спомогна ли за нещо? Открихте ли нещо? На базата на изследванията върху тези червени успяхме да открием този вид мед, който води до така повишената продължителност. Който предстои да пуснете, и който да отказвате да съобщите какъв вид кестен в мед. Да ви питам ли още веднъж? Аз се обещах, че ще дойда и ще ви кажа на вас. За това, което дъщеря ми наскоро ме пита какво правите в лабораторията, аз казах, имаме черви, които правиме дебели, и след това търсиме начин да ги накараме да отслабнат. Тя не го смята за сериозна наука. Така че, може би и колегите, когато са започвали работата по микро-РНК-те, те не са знали също, че съществуват, са се чувствали по същия начин, но виждате, че пък след години получават една награда, една отплата за труда си под формата на Нобелова награда. Добре, ще чакаме в следващите месеци да ни разкриете най-сетне тази загадка, от какво е този мед. Благодаря ви за това участие, професор Милен Георгиев, ръководител на отдел растителна клетъчна биотехнология в Центъра по растителна системна биология и биотехнология.